गर्मियों खुली रा विच पल असा तेरे विच तेरे. Националното турне Планета Дерби 2007 е едно от най-мащабните и безспорно най-очакваното събитие през лятото на тази година. След феноменалния успех на националното турне на Пайнер и телевизия Планета през лятото на 2004, 2005 и 2006 година, едва ли някой би пропуснал концерта в най-близкия град. Турнето стартира на 25 юли с концерт във Враца на стадион Христо Ботев. Концертите Планета Дерби 2007 са на стадионите в 11 български града, а 11 от най-обичаните изпълнители на музикална компания Пайнер ще изпеят най-големите хитове от репертуара си, както и съвсем нови песни, записани специално за спектакъла. Три балета ще допълват атракцията на сцената – Магия, Веда Джуниор и Ню Екс. Водещ на концертите е диджей Живко Микс. Звездите на турнето Планета Дерби 2007 са Анелия, Борис Дали, Галена, Гергана, Емилия, Ивана, Камелия, Константин, Малина, Преслава, Райна и диджей Живко Микс. Сцената отваря око към публиката над 20 метра, а е дълбока над 10. Общата озвучителна мощ е близо 80 киловата. Повече от 500 осветителни тела заливат сцената с водопад от разноцветни светлини. Над 150 човека технически персонал се грижат за всичко свързано с шоуто на звездите. Мащабите на турнето покоряват въображението на всеки зрител. В амбициозната задача да представи най-добрия спектакъл, музикална компания Пайнер предлага най-добрите и най-доброто за подобен род зрелища. Датата е 25 юли. Градът е Враца. А именно днес, тук, на стадион Христо Ботев, ще бъде първият концерт от националното турне Планета Дерби 2007. Ако някой ви каже, че това не е музикалното събитие на лятото, значи жестоко ви лъжи. Но преди концерта ви предлагам леко да се поразтъпчем из Враца, обаче няма да ви кажа с кого. Вижте сами! Намерихте и няма да те пусна никога, никога. Искам да ме пие суди устни. Все така. Намерих ти и няма да те пусна цял живот, цял живот. Само с тебе всяко мое чувство. Само с тебе всяко мое чувство е любов. Камерата е ей сега да кажа. И то на искаш ли да ти покажа. И то на който гледам в гаража. Домашният любимец там стои. Направо му ви става като кажа. И то на искаш ли да ти покажа. Как е, Коце? Коце, пуши на върха си. Гаража, любимец е на толкова жени. Специален поздрав за всички фенове, които гледат. Трябваше да си щастлива, так съсипах всичко между нас. Мога ли да ви чуя сега само
червиво и нахално мило да го предизвикаме. Секси мъж на хоризонта, страст на хоризонта, от любов летят искри. Всяко копче си мечтай да се разколчай, кой сега ще изгори. Знам, че съм чаровен, аз ти съм вино. Спри се, павници, имай малко жар. Трябва да избягам, от теб да избягам, ако още искам да остана цял. И сега заедно! 3-4! По, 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 спокойно, поти стане при небе. По, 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 спокойно, да се събича. Съблечи се! По, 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 спокойно, по съм ти направил аз. По, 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 спокойно, тръгвам си у нас. Обади ми се, да стопиш ли да. Обади ми се. Хиляди лица и море от ръце. Хиляди сърца бият сякаш със едно сърце. След края на първия концерт от националното лятно турне на телевизия Планета, на звездите в спектакъла бяха връчени новите сим-карти на Планета Мобайл, както и специални подаръци – нови мобилни телефони. Вие сте звездите от звездното семейство, а сега благодарение на Планета Мобайл ще позволим на всички ваши фенове да се присъединят към звездното семейство. Така че на добър час на Планета Мобайл. И ви пожелавам много звездни мигове с всички ваши фенове, които се надяваме да привлечем в Планета Мобайл. Пишката, моля, ако обичате. Галя, къде ходиш, бе? Нашата, когато качила се нашата на страхотния джип на Питбул, запрашила напред, аз се чакам да ме заведе на Кайлъка. Нали се оговорихме, че ще ходим на Кайлъка? Аз взех друга приятелка, защото не можах тебе да те намеря. Нали? Веднага ме смени тук с девойките от Питбул. Съм те заменила, но не можах да те намеря. Ето сега намери ме. Намерихте, да, и... Няма да ме пуснеш. И... така ние с нас на разходка на Кайлъка да ходим. А дали ще може? Шофьор съм аз. Само да знаеш, че нямам застраховка. Надявам се, че... Изявявам се като Шумахер с този джип. Добре, но нали ще ме закараш, защото аз... Спокойно. Добра шофьорка съм. Добре. Радко, аз се качвам, за тебе не знам какъв транспорт ще се намериш. Гале, дай газ. Хуби, че нали не се притесняваш? Не, аз се падам по екстремите и изживявания. Айде, момичета! Седах и слушай мене, каквото искам, казвай да. Май ще давам газ, а? Кълве ли рибата? Я кажете вие на какво ловите, на черви или на какво? Ще ми дадеш ли да пробвам? Много ти благодаря, как се казваш ти? Калуян. Благодаря, Калуяне. Ти обаче си с предимство, защото с дясната ръка хвърляш, а пък аз. Чакай сега. На три. Две. Три. Явно тази вечер няма да едем риба, затова ти гладни ще се останем. Предлагам, опа, предлагам ти да побързаме за концерта, защото знам, че ти е пееш коя поредица? Трета, нали? Трета, да. Трета и трябва да се подготвиш. Отиваме да се стягаме. Няма да питам с какво ще се прибираш, аз съм ти с джипа. Не? Е как бе, с джипа на пидма? Както виждате, Анелия не ни се разсърди, че така внезапно влязохме, без да, да предупредим. Добър ден! Киро, че имам дежаво, че това се е случвало и миналата година. Само, че моделът беше друг, мисля.
Как си, Кирчо? Ами, много добре, като на турне. Не, стига толкова! Добре, айде още малко. Здрасти! Здрасти! Ти на фенка ли си на Анелия? Да, много. Какво мислиш за нея? Еми, тя е много красива, много хубава и на много обе. Сега е момента да й кажеш нещо, ако искаш. Еми, много те обичам и ми харесва как пееш. А ти имаш... Ти си първо много мила, имаш много красиви очи. Мерси. И как се казваш, забравя? Виктория. Освен 11-те бомби, които до вечера буквално ще взривят сцената в Плевен, има и още едни много други бомби, за които е редно да отделим съответното внимание. Както виждате, те са много така различни размери. Както знаете, размер определено има значение при бомбите също така. Това до мен са моите приятели от Огъня Хризантема, които вече за четвърта поредна година да принасят за това нашето шоу да бъде още по-ефектно, още по-грандиозно и все по-добро. Много ми е приятно отново да се видим тук на наш терен. Здравей, хуби, здравейте, фенове. Отново сме тук, този път вече с 11 много големи звезди и всяка една от тях вече си има кръстена бомба, която в нощното небе над съответния град ще бъде изстреляна съвсем символично. А между другото, ти като спомена, че толкова години сме заедно, доста интервюта си направил с нашия екип. Направо съм един експерт вече, просто в света на пиротехниката. Ще да опиташ, без много да говорим, да отекчаваме зрителите, да ти покажа най-елементарните неща, как се правят бомби. Не стига да е безопасно за населението. С удоволствие, ще ми бъде много интересно. На око премервам 4 грама. На око, да. И залепваме отгоре. И сега цялото това нещо го слагаме на безопасно разстояние. Чакай да напишем сега. Напиши едно Х. Х. Какво е по-различното тази година? Имаме много нови неща. Освен, че певиците са 11 и има по два акцента за всяка една от певиците, пиротехниката е много повече като обем от миналата година. Това се прави с цел зрителите да се насладят максимално на огненото изкуство, което благодарение на това турне става достояние на зрителите. И финала, естествено, който е изпъстрен с много брокадови и брилянтни стени. Ще направим една-две проби тук, да не се оплашите! Каза ли? Да. Така. Това беше предупреждение към всички от екипа да не се стреснат, че има атентат. Ти трябва да натиснеш плюс и минус. А не искаш ли ти твоята бомба да си гръмнеш? Да, не, ти ще гръмнеш моята, аз пък. А, добре. Едновременно там, където са... И казваш 3, 2, 1, огън! Дай сега ти да гръмнеш моята. 3, 2, 1. Не искам. А, това е моята бомба. Как така не гърми моята бомба? Не знам. Е, стига ли? Аз съм сигурна, че моите колеги в София точно този дубъл ще пуснат. 3, 2, 1. По-силно се чу моята бомба обаче, забеляза ли? Да, твоята бомба се чу по-силно. Както видяхте сами, една малка неточност може да доведе до негръмване на бомбата. Представете си по какво може да стане, ако се получи обратният ефект, т.е. бомбата гръмне преждевременно. Затова моите приятели от Огъня Хризантема и целият екип на планета ви призовават: не правете това от дома си. Казвай, бе, показвай, кой ти е дизайнер. Хайде, уреди ме, и аз да бъде панер. Давай, беби, давай, да полудяваме малко по малко, да се сближаваме, целият съм твой. Пост налягане, ефект, вот че пеш, и да си лягаме. Може би точно ти си ми нужен душаш. За мене си присъда до живот, за мене си последната любов. Не винаги лесна, не винаги цветна, но доволка истинска. За мене си присъда до живот, не искам друга ни. Сега живей тук в България и какво става? Видяхте, по ризата те видях, че си тук. How are you? Fine, I'm fine. Okay. Okay. Excuse me. Не, няма проблема. Абе, май си спяхме песните. Всичко води към тебе, зная. Ти си ми в кръвта и към теб летя. О-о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 -
Преди броени минути с част от екипа на националното турне Планета Дерби имахме уникалната възможност да станем свидетели на шоуто Звук и светлина. Нямам думи да опиша точно какво е усещането, поне за мен лично като българка, когато гледаш това невероятно светлинно шоу и звуково. Смятам, че душата на всеки българин трепва при тази уникална гледка, затова искам да попитам Ивана, която също беше с нас. Ивана, ти усещаш по същия начин нещата, така както и аз. Много силно въздействие, много силно усещане. Оказва се, че от 22 години това се случва в България и аз, обикаляйки цяла България толкова години, не съм намерила възможността и не съм имала шанса да присъствам и да видя това на живо. Музиката е изключително въздействаща. Значи и без да виждаш картината. Самата музика така е изработена, доколкото разбрах, това е на вече покойния Симеон Пиронков. Смесица между ефектни звуци, между българския кавал, между писъците на жените. Въпрос на интерпретация и въпрос на самостоятелно усещане, кой как ще приеме въздействието на самата музика, вече смесена със светлино шоу. Става трудно за описване и за разказване. Каквото и да говоря, ще бъде малко. Само се замислих през всичкото това време, че много нещо е изтърпял българина, много нещо, много корава душа имал българина, за да издържи през всичките тези години на робство, на победи и така, което ми дава надеждата, че още и още имаме шанса и сега към настоящия момент да променим нещата и да имаме и надеждата, и вярата за един истина по-добър свят. Като се сетиш само какво са изживели хората, а ние имаме реалната възможност сами, наистина сами, да направим нещо, макар и малко, и да заслужим това, за което това, което имаме в момента. Господин Кмете, първо искам да ви благодаря за изключителното съдействие и гостоприемство при така посрещането на екипа на Pioneer Music тук на вашия стадион Ивайло във Велико Търново. Трябва да ви кажа, че вече четвърта година правим турне и това е наистина един от най-хубавите стадиони. Благодарим ви съвсем искрено. Аз искам да ви благодаря, защото от 4 години това е първото посещение на Pioneer тук във Велико Търново. Трудно бих могъл да изразя мнението на всички, но мисля, че хората отдавна чакат Pioneer да се появи в Велико Търново и това, че вие сте най-известната и най-гледаемата телевизия, ми добре е, че дойдохте във Велико Търново. Добре дошли, мисля, че няма да съжалявате, а нашата публика в никакъв случай. Липсахме ли ви 3 години, които пропускахме Велико Търново? Абсолютно, ще видите до вечера по пълния стадион и по това, че може би около месец се говори, ма нима Pioneer ще бъда тук във Велико Търново. Трябва да ви кажа, че вчера, пристигайки в Велико Търново, намерихме един коренно променен към по-добро, разбира се, град, в сравнение с това, което беше преди около 5 години. Разбрах, че Търново се е превърнал в един от най-големите културни центрове на България. Тук наистина кипи един страхотен дух, не знам на какво се дължи това. Разбрах, че в момента все още протича Международния фолклорен фестивал, към който така и ние проявяваме особен интерес. Как го постигате? Велико Търново винаги е бил културната и духовна столица на България. Може би е било по-малко видимо, защото основната ни цел е наистина да направим културния живот, културните събития видими, достъпни за гражданите на Велико Търново, разбира се, на първо място и най-вече за гостите на града ни. Защото се мъчим да съберем различни видове култура. Сънувала, сънувала Търновска царица, сънувала, сънувала черен съпрокобен, пресреда се, пресреда се, небе пропукало, ситни звезди, ситни звезди на земя паднали. Съсеми сме тук буквално час, семи, колко час и половина преди концерта, но просто нямаше как да пропуснем тук подобно колоритно събитие. Дори имаме една специална изненада за вас, която ще видите малко по-късно, както виждате, ми ме заряза. Да, абсолютно, да, като те видяхме. Калчето на кого беше? Бачева, бебе, бачева!
Топеят! Еми, виж, ние сме се облякли подходящо за мексиканското участие. Ами ние до вечера ще се облечем подходящо. Ето, Радо, моля ти се, снимай вдясно. Камелия била открила тази мода. Да, бе, да, това са на хората националните носи. Си Марита Уроза, Сарите Пипинета, Елизу Казуню Бета, Мивою Марита. Гледай, де, не видите. Искам да усещам сърцето ти, нежно прегърни ме сега. Да усещам топлите твани, да усещам страстта. Искам да усещам сърцето ти, нежно прегърни ме сега. Да усещам топлите твани, да усещам страстта. Да усещам страстта. Интересно, защото с различни инструменти си чувам песната Ела ме взеби, но все пак стана нещо, което в смисъл спонтанно, неочаквано, изобщо не съм го мислила. Дигна ли ти се адреналина? Да, защото танца много ми хареса, между другото. Не знам аз как изпях песната, обаче танца бях очарована. Ето, просто до година Емилия може на турне със състава на Костарика, които танцуват зад нея. Много яко беше. Ай, България! Гледайте, не виците! Здравейте, приятели! На мен ми е много весело, защото вънка имам много фенове. Плюс това съм до моята тука сестра-близначка. Много съм щастлива, че и аз съм вече абонат на Планета Мобайл. Радвам се, че с всички мои колеги вече може да разговаряме безплатно, защото ми омръзна вече да плащам много големи сметки. Сега ще говоря безплатно с фирма Pioneer, с всички мои колеги, които уважавам безкрайно много. Имам много мои почитатели, с които наистина разговаряме постоянно, така че ще съм щастлива, ако мога да ги включа в моята група Планета Плюс. Когато всичко свърши, по-силно! Когато всичко свърши и любовта обрасне, тогава пак се връща. Тук ли сме, Търново? Когато всичко свърши и любовта зарасне, тогава пак се връща любовта. За първа година гостуваме във вашия град. Липсвахме ли ви? Три години след така някак се става, че ви пропускаме. Значи, първо искам пропуск, да поздравя нали? Най-добрият човек на тази телевизия Митко Димитров и да му благодаря, че той дойде във Велико Търно с неговата най-хубава телевизия, с неговите най-хубави певци, с неговия най-хубав питбол, който най-обичам и помага във всички конкурси. Кажи, ти това искаш ли да ти покажа? Искай си. Това колко мета в гаража, домашният любимец там стои ми. Направо усмяна, как ти кажа? Кажи, ти това искаш ли да ти покажа? Е, как да ми иска, нали, за това душа? Това колко мета в гаража, любимец е на колко важен и ми. Ти-ри-ри-ри-ри.